Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Тук си говорим за вкусна храна, пътешествия и приятни емоции, най-вече частта с храната. И както най-вероятно сте видели от заглавието, днес ще си говорим за моя и на моя съпруг меден месец. И тъй като той беше наистина почти един месец, ще се опитам да ви разкажа за възможно най-много неща, които видяхме, опитахме в възможно най-кратко време. В днешното видео ще си говорим предимно за Бали, макар нашия меден месец да започна в Сингапур. Няколко дена прекарахме там, след което 3 седмици прекарахме в Бали. Периода, който прекарахме в Сингапур, беше наистина кратък, 3 или 4 дни. За това вече съм говорила в TikTok и в Instagram, но разбира се, ако има въпроси, ще направя и отделно видео за Сингапур. Затова днес искам да се фокусирам върху Бали, тъй като там бяхме 3 седмици. Както вече казах, и това е един доста дълъг период. Ние успяхме да обиколим много места. Разбира се, можеше и още, но ние се опитахме да разпределим времето си, така че да има време за релакс, време за хапване, време и за екскурзионна част. Така че нека направо излитаме към Бали. Семиняк. Това е първото място, което посетихме. Там прекарахме 3 дни. Първия ден или по-скоро първата вечер, директно след кацане, имаше едно заведение, което аз много исках да посетя, Мотел Мексикола. Там по принцип е супер парти, но и храната беше много вкусна. Това е едно от по-популярните заведения в Семиняк и честно казано се влиза малко на късмет, защото винаги има хора, страхотна навалица е, но има и защо. Партито наистина беше много готино, с хубава свежа музика, готини хора и разбира се храната беше супер. Там опитахме тяхното севиче, quesadilla, ролитос качетонес и за десерт хапнахме малко чурос. На следващия ден отидохме да закусваме и съвсем случайно попаднахме на едно заведение, което изобщо не беше в списъка ми с заведения, които искам да посетя. Казва се Beach Bowl. Това място се превърна в наше любимо. Посетихме го в реално първият ни пълен ден в Бали, след което се завърнахме в последния ден преди излитането ни обратно към България, за да го посетим отново. Сигурна съм, че ако сте ресърчвали нещо за Бали, сте попадали на всякакви смути купи. Там е доста голяма културата с смути купите и има защо, както и с кокосите. Точно там моя съпруг се влюби в техните смути купи, а аз отключих обсесия по кокоси. Млади кокоси. Всъщност Семиняк е село, в което има много нощен живот и страхотни плажове. Една от нашите цели там беше именно това да посетим колкото се може повече плажове и плажни заведения, тъй като тази част от Бали е популярна точно с това. Семиняк, Кута и Чанго са тези хъбове за дигитални номади. Първият от тези бич барове, които посетихме директно след Beach Bowl, беше Кудета. Там открихме и бирата Бинтанг. Това е тяхна бира, която страшно много наподобява Стела и Хайнекен. Нещо такова имат Бинтанг и Бинтанг Силвър. Страхотна бира, много е популярно там, тъй като алкохолът е скъп, но някои от бирите, като например Бинтанг, са доста по-достъпни. Ние залагахме на нея, защото и много беше вкусна и лека. Та е много популярно там да си поръчат хората кофе от по 5-6 бири. И тъй като в тези бич барове, поне ние стояхме буквално доста голяма част от деня, ако не целият ден, една много голяма част от деня, една такава кофа с бира ни беше достатъчна. По повод бич баровете и страхотните плажове в Бали, това беше и първият и последен ден от нашето пътуване, в който хванахме един уникален залез. Беше наистина страхотно и всъщност в Бали повечето хора отиват на тези бич барове след 4:30-5, за да хванат залеза и остават там до по-късно вечерта. Ние, докато се ориентираме в постановката, направихме малко типично по-български. Искахме да отидем колкото се може по-рано, да хванем по-добри места и стояхме за това цял ден. Както казах, аз и работих оттам в някои от дните, така че за мен беше супер удобно да сме там някъде на плажа, но удобно, аз да си върша работата и да се любоваме на страхотния плаж. Първият ни ден в Бали завършихме в едно заведение, съвсем неглиже, отново попаднахме на него случайно. Не съм сигурна точно как беше името, нещо си Ларунг. Там повечето заведения, местни магазини се наричат Ларунг. В това заведение опитахме за пръв път традиционна балийска храна. Иво си поръча мигоренг, аз мисля, че се изложих с салата Цезар.
Но беше съвсем в началото на нашето пътуване. Аз вече бях прекалила с яденето в този ден, затова исках нещо по-леко. Но повече за традиционната храна ще ви разкажа малко по-нататък във видеото. Ден 3, целта ни тук беше да посетим едно много популярно заведение. Те имат, мисля, че няколко обекта. Казва се Kind Community. Интересното там е, че смути купите, които предлагат, могат да бъдат персонализирани. Ние тематично си избрахме смути купи, на които написахме Honeymoon. Интересното е, че въпреки, че това е заведение, което се хвали с своите смути купи, тези в Beach Bowl на мен ми харесаха повече. Но мачата, която опитах там, един път. Мисля, че пих ягодова мача. Беше страхотна, с уникална розова пяна, пухкава, балансирани вкусове. Страхотно беше. Бих се върнала в Kind Community само заради мачата. И това всъщност е едно заведение, което навсякъде в TikTok ще ви излиза. Аз обаче го видях от Ана Вегана, която беше споделила за него, когато тя беше в Бали. Още от тогава си го бях запазила, така че shout-out за Ани. След закуската в Kind се отправихме към следващия бич бар, който бях си запазила. Отново един от по-популярните там, Potato Head. Този бич бар е много интересен, защото много от нещата вътре като интериор са направени от рециклиран материал. Имаше буквално като планина от джапанки, рециклирани или по-скоро преизползвани стари джапанки. Влизаш и вътре има едно като тунелче, през което минаваш, цялото отново от рециклирани материали и вътре има като галерия, в която можеш да разгледаш какво правят. Имаше мебели от рециклиран материал. Доста интересно. Менютата също бяха като едни големи дъски за рязане се едно. Това е едно от по-популярните заведения, но отново много си служава, защото има страхотна гледка към плажа. Ако се доберете до нея, защото там се пълни, ние тогава останахме малко по-назад в заведението, тъй като в Бали заведенията зависи от това къде стоиш, и цената. Малко като нашите плажове, на коя линия си. Но същия принцип е реално, с изключението, че всичко, което консумираш, влиза в тази входна такса, която платиш. Отново прекарахме доста голяма част от времето там, затова опитахме и храната. Не беше традиционна, в никакъв случай не беше традиционна храна, но отново много интересни предложения. В Potato Head ние опитахме покебол с рибатон и нудли с телешко. В моята чиния дори имаше една добавка като пържено нори. После го издирих в магазините. Брутално е. Дори съм го намерила сега и в България, го предлагат в един сайт и мисля да си поръчам, защото много е мазно, но е много вкусно и много хрупкаво. И много е интересно. И мирише малко на море. И на водото реално е водорасло. Ден 4 от Семеняк се отправихме към Улуато, но преди това имахме и една спирка в Кута. Там имахме мисия да открием едно заведение, което се казваше Acai Queen и отново да опитаме смути купи. Интересното там, в това заведение, беше, че сервират смути купите в едни купи под формата на ананас. Имаше страшно добри ревюта, но отново нямаше какво да бие Beach Bowl. Хапнахме си смути купите и продължихме към Улуато, като първата ни спирка беше Улуато Темпъл. Там не съм снимала много, защото беше пълно с маймуни, които бяха малко агресивни и нападателни. Имаше хора, от които крадат телефони, очила, портмонета, ако има нещо за хапване. Най-вече нещо, което блести. И тъй като видях няколко такива случаи, реших да не рискувам, защото ми се струва, че съм лесна мишена за маймуните. Телефона ми беше плътно прибран в чантата. Чантата стисках я през цялото време. Съветвам ви и вие да го правите, специално в Улуато Темпъл. Други места, които посетихме по-нататък в пътуването ни, в които имаше отново маймуни, нямаше такова нещо. Разходката ни в Улуато Темпъл продължи известно време, след което я завършихме с традиционен кечак танц, който гледахме. Може да си вземете билети за него оттам. Имат две представления, така да се каже, като ние хванахме по-късното, но пък имаше си предимство. На по-ранното може да хванете и залеза и отново, докато гледате танца, пред вас е залеза. Ние не успяхме да го хванем, но пък, тъй като в танца има много огън, беше красиво при нас, от гледна точка на това, че всичко беше тъмно и ти просто слушаш тези чака,
и огъня, маймуната и така. Имаше си чар и в по-късното представление. След което вече беше доста късно и продължихме към поредното заведение, което си бях запазила. Мейсън бар, Мезон бар, не съм сигурна точно как се произнася. Много готина атмосфера, приглушена светлина, много вкусна и красиво поднесена храна и пълно с хора. Ние нямахме резервация, поне не си спомням да сме правили. Имаше една-две свободни масички и мисля, че просто влязохме на късмет. Но не пийте от водата, която ви носят. Защото ден 5 е деня, който аз никога няма да забравя. Ден 5 е деня, в който аз усетих на собствен гръб така нареченото Бали Бели. Ден, в който съм заснела единствено едно 10-секундно видео и дори то ми костваше преки усилия. Температура, гадене, разстроен стомах, болки в цялото тяло и във всяка една костичка от моето тяло. Не съм изпитвала нещо такова досега. Никога. Слава Богу, не се стигна до вливки и нуждата от медицинска намеса. Благодарение на Ивчо, който ме вдигна на крака за няколко часа. Той беше прочел някъде, че това се лекува с кокосова вода. Разбира се, стомашни проблеми си знаем, препечена филийка, солети. Там препечени филийки няма. Затова беше намерил някакво подобие на солети и сухари. И общото съм се хранила с това, доколкото точно мога да го нарека хранене, защото просто нямах и никакъв апетит. Все пак се насилих да изляза, тъй като това беше последният ни ден в Улуато. Там имахме, мисля, че 3 дни, нещо такова. Аз много исках да посетим бара Single Fin, който е с невероятна гледка. Бара е нависоко на една скала, отдолу са вълните, скалите и сърфистите. Въпреки това колко ми беше лошо, успях. Отидох за половин час и дори не успях да си изпия кокоса. Ден 6. Събудих се, все едно нищо не се беше случвало. Нагласих се, стъклих се и имах аутфит за мястото, което ни предстоеше да посетим, GWK, културен парк. Супер много се вълнувах, представях си го като един спиритуален портал между минало и настояще и влязох и наистина беше много красиво, но нямаше нищо общо с миналото, освен историята, която се разказва в този културен парк. Въпреки че аз имах по-различни очаквания, мястото наистина си заслужава, така че ако планувате да ходите към Бали, отделете му някакво време, може би 2 часа. 2 часа са напълно достатъчни. Мястото е красиво, различно е, просто не е точно това, което аз очаквах. Аз си представях гигантски, антични фигури, статуи, които са реставрирани, но не беше точно така. Все пак няма да спорвам. Това, което ще кажа е, че ако планирате да ходите към Бали, това е едно от местата, които трябва да посетите. Интересно е, съвременно е да, но разказва много за историята на Бали и това, в което балийците вярват. Оттам се отправихме към плажа. Бяхме си харесали няколко бич барчета на юг от GWK и остатъка от деня прекарахме в White Rock, който беше отворен съвсем наскоро. Хапнахме си за обяд и останахме чак до вечерта, тъй като те имат и ресторант. Не мога да кажа, че храната беше впечатляваща. Бонус точки обаче за обслужването. Гледате като царска особа. Като цяло, балийците много добре знаят как да се грижат и как да глезят туристите си. И по повод това, което споменах малко по-рано за входните такси на бич баровете, всъщност не ви казах цени. Най-високата цена, която на нас ни бяха обявили в такъв бич бар, беше 2,5 милиона индонезийски рупи, което е около 250 лева. Но е за целия ден, независимо кога влезеш, може да влезеш сутринта рано, може да влезеш на обяд. Ние отидохме някъде към 11-12 часа в това въпросното заведение White Rock. Да, важи за това дали си на шезлонг, дали си на шатра, дали си на някакъв вид легло, пуф, каквото и да предлагат. И както казах, храната влиза в тази цена. Дори и тази от ресторанта. Ден 7, последният ни ден в Улуато, имахме още едно местенце, което си бях набелязала. Ако сте ресърчвали заведения в Бали, това със сигурност ви е излезнало. Лофт се казва. Представете си една сбирка на пилатес гърлис. Наистина всички там и в Улуато генерално ми направи впечатление, че са предимно фитнати хора, трениращи.
ако в Кута, Семиняк и Чангол са парти хората, в Улуатос са пилатес гърлис. Отклоних се малко, но в Лофт си хапнахме много хубаво. Ивчо си взе брекфаст бурито, аз хапнах изцяло веган закуска, която беше огромна, но толкова вкусна. Всичко си изядох от нея. Ивчо даже си взе и смути купа. И така от Улуато поехме към Нуса Дуа. И ето тук вече усетихме истинската почивка. В Нуса Дуа останахме 5 дни. Няма да ви разказвам във всеки ден по-отделно, защото в тези 5 дни ние си починахме истински. Много държахме меденият ни месец да не е само обикаляне, но да има и истински релакс и почивка, и това беше мястото, в което го направихме. Защото в Нуса Дуа няма какво толкова да се прави. Това е по-скоро едно курортно градче, селце, което е приятно за разходки, релакс, дори малко шопинг, но няма кой знае какво, няма дори много заведения. Има по-скоро един търговски център и приятен парк за разходки. Горе-долу това е. Там също предлагат доста водни спортове. Предимно ходят млади семейства с деца, тъй като са на много места са all-inclusive или затворени комплекси, както и възрастни хора. Но защо го избрахме? Ние всъщност не бяхме сигурни точно къде отиваме, но Нуса Дуа не беше чак толкова популярно, когато правих проучване за това къде да ходим и какво да правим. Ние избрахме Нуса Дуа, защото е близо до Пандала Бич и е на около 30-40 минути с лодка от Нуса Пенида. Но нещо, което е отново food related, тъй като това видео трябваше да бъде предимно в такава посока, препоръчвам ви, докато сте в Нуса Дуа, а може би някъде другаде, където сте отседнали или ви предстои да отседнете, да направите една тематична балийска вечеря. Тази вечеря се нарича Наси Яса. Видях още някое място, но не съм сигурна къде. В Нуса Дуа беше предимно това се рекламираше като някаква дейност. Това е една ритуална вечеря с традиционни балийски танци и 4-степенно меню. По време на тази вечеря буквално ви разхождат и с процеса на това какво ядат, защо го приготвят, как го приготвят. И имаше страшно много неща. Тук съм си записала даже за да не забравя, защото имаше много храна. Значи, първо започнахме с супа, след това имаш някакво мариновано в някаква тяхна марината пиле, което трябва да престои минимум 4 часа. Към него огромна купа с ориз. Към всичко това имаше шишчета, плюс техни сосове и гарнитури. Шишчета бяха 2 вида: пилешко и свинско, мисля, че беше. Имаше разни гарнитури с зеленчуци, кокосово мляко, зърнени култури. За десерт имаше страшно много плодове, една купа с плодове, и ни поднесоха най-феноменалния десерт, който опитах в Бали. Пандан лава кейк. Мисля, че беше по рецепта на готвача в хотела, в който бяхме отседнали. Много ми хареса. Към него имаше и кокосов сладолед, който си бяха направили сами. Беше наистина феноменално. Просто страхотно. Това е едно от най-запомнящите се неща, които правихме в Бали. Най-вече защото ние се сприятелихме с сервитьорите в нашия хотел. Те много ни разказаха за храната, която ядат, и защо това е празнична вечеря. Разказаха ни, че те я приготвят веднъж в годината и им отнема 3 дена, като хапват едва на 3-тия ден, просто защото е толкова голямо количество храна и я готвят за цялото семейство. А въпросният пандан лава кейк ги помолих, ако може да ми дадат рецептата. Те от своя страна говориха с главния готвач, който на следващия ден ни намери по време на закуска и дойде да ми даде лично рецептата в пликче и да се запознаем. Ние му благодарихме, разбира се. Като цяло тази случка сама по себе си показва колко мили са балийците и как в тяхната религия и култура е заложено те да бъдат учтиви. Не го правят подмолно или пък с цел да им дадеш бакшиш или нещо такова. Не, тяхната култура е такава, нещо, което на мен страшно много ми хареса, и това цялото нещо среща с главния готвач, запознанството с сервитьорите беше един много мил момент. След тези 5 дена в Нуса Дуа стартирахме и последната ни седмица в Бали, която прекарахме в Убуд. Там има много какво да се прави. Там са повечето храмове, оризища, водопади, маймуни, йога, духовност, природа. Всичко, което може би си представяте, че е Бали, ще го откриете
там. Наистина много красиво място, за което отново по-подробно бих разказала в някое друго видео, просто защото специално за Убуд има много какво да се каже. Но това, което бих искала да ви разкажа за Убуд, отново интересно преживяване, свързано с храната и напитките. В Убуд има плантации за кафе, така известното луак кафе. Това е така нареченото пулп кофи, което се прави от кафени зърна, които цветките си хапват, те ферментират в техния стомах, след това ги изхождат. Хората почистват тези изходени, ферментирали в нацветката стомаха кафени зърна, почистват ги, мелят ги и ги правят на кафе. В тази плантация ни заведе нашият тургид, така да се каже. Той ни беше шофьор през този ден. Той ни разходи до тази плантация и ни показа процеса, както и какво друго си отглеждат. Те отглеждат там ванилия, какао, различни подправки. В тази плантация след разходката имахме и дегустация на различни кафета и чайове. Кафе с ванилия, с авокадо, с кокос, с женшен, с червено рис, който е специален сорт рис, който се отглежда там в плантацията. И разбира се, луак копи. Това, което ми направи впечатление при него е самата утайка. Ако сте пили турско кафе, луак копи се утаява по същия начин, така на дъното на чашата. Горещо ви препоръчвам да посетите подобна плантация. Беше наистина много интересно изживяване. И последно за Убуд искам да ви разкажа за 3 ресторанта, които посетихме в Убуд и от които останах наистина много впечатлена. Ние посетихме доста повече, но тези 3 някак си ми се запечатаха в съзнанието и ви препоръчвам да ги посетите. В Убуд ми се стори, че има най-много веган ресторанти от всяко друго място, на което бяхме. Ние с Иво и двамата не сме вегани, но аз харесвам тази кухня и се изумявам какво може да се направи с плодове, зеленчуци и варива. И знаех, че в Убуд има няколко много добри ресторанта, които са 100% веган. Единият от ресторантите беше The Plant Bistro. Не знам служителите там дали бяха вегани или имах някакъв веган радар. Но когато влязохме, ни погледнаха леко така с недоверие. Очевидно видяха, че сме чужденци. Дойде един от тях до нас и ни каза: здравейте, нали знаете, че този ресторант е изцяло веган? И явно не изглеждахме достатъчно като вегани, но бяхме пък достатъчно ентусиазирани да опитаме от тяхната храна. Опитахме веган суши, дълбоко пържени гъби, шимеджи и кладница, които бяха невероятно вкусни, и нещо много интересно – брускети с сьомга, които очевидно не бяха с истинска сьомга. После Ивчо заложи на сигурното и си взе пица, мисля, че беше с квас, с моцарела и чоризо. Разбира се, отново не истинска моцарела и не истинско чоризо. И много готино, там си правят собствена Кока-кола. Ивчо е много голям почитател на колата. Те си взехме една бутилка за проба. И завършихме с невероятно вкусен веган сладолед с макадамия и карамел. Другият ресторант, който посетихме, отново е изцяло веган. Това са верига заведения Alchemy. Те даже си имат и магазини. Там имаше също много интересни предложения. Най-интересното беше сандвича с риба тон, който аз си взех. Веган риба тон. Да, на вкус не беше 100% като риба тон, естествено, но на вид не можеш да ги различиш двете. Бяха го докарали 1:1. Беше страхотно. Аз го гледах преди да го опитам и се чудих. Викаме, тези хора сигурно и те са разбрали, че не съм веган и са ми сервирали нормална рибатон. Просто самата текстура беше като на рибатон, все едно от консерва, как се дели така на парченца. Много интересно. И 2 страхотни десерта. Единия беше техния бестселър. Едното беше Snickers Pie, торта Snickers, и алигаторска захапка. Това беше техния бестселър. Ако отидете в Alchemy и не опитате нищо друго, тези 2 десерта или поне алигаторската захапка, я опитайте. И за финал спирам с веган ресторантите. Ако не харесвате веган кухня, но харесвате примерно азиатска кухня, открихме едно страхотно местенце за азиатска храна. Заведението се казва Cloud9. Предлагат изцяло корейска храна, корейско суши, грил, гимбап, бибимбап и какъв ли не бап. Ние си взехме няколко неща. Едното беше бибимбапа, другото беше пържено пиле. Взехме си още дъмплинги и това, което аз избрах, беше булгоги стю. Това беше най-бруталният бульон, който съм опитвала някога. Месото вътре се разпадаше, беше невероятно, ухаеше страхотно. Не знам как се прави, не съм точно сигурна какво ядох, но беше вкусно и възнамерявам да си го приготвя и вкъщи.
И така стигнахме до ден 20 и някой, най-вероятно, след седмица в Убуд. Нашето пътешествие завърши отново в Кута, а последната ни вечеря беше в ресторанта на Джейми Оливър. Като човек, който е прекарал немалко време в Великобритания, съм чувала какви ли неща за Джейми Оливър, но честно казано в неговия ресторант нямаше лоша храна. Всичко, което опитахме, ни беше много вкусно. Ядохме някаква много интересна салата, гадо-гадо салата. Иво си взе гъбено ризото, също беше много вкусно и си взехме за споделяне една гигантска картофена крокета или като картофено кюфте, вътре пълно с моцарела. Беше много хубаво, моцарелата така се разтегляше. Супер беше. Ресторантът е на 2 етажа, долу беше фраш, имаше и жива музика, затова ние се качихме на 2-ри етаж, там беше значително по-спокойно. Имаше и други много интересни предложения в неговия ресторант, но общо дето това е. Предстои да разкажа малко повече за тези места, за всяко едно по-отделно в TikTok, така че следете и там. Първите видеа вече са качени. И дойде ред на последния ни ден преди полета. Искахме да го завършим така, както го започнахме, с брънч в Beach Bowl. Като този път заложихме на солени предложения. Опитахме този път тортила и бейгъл. Имат 2 обекта в Кута и в Семиняк. Този в Семиняк ми хареса повече. Но където и да сте, ви препоръчвам да отидете в Beach Bowl. И това е нашият меден месец / кулинарно пътешествие в Бали. Ако имате други въпроси, не свързани с храната, коментирайте долу или ми пишете в другите социални мрежи и ме последвайте, ако искате повече такова съдържание от нашите пътешествия.